Здравейте, дами и господа! Аз съм Красимир и играя с моя приятел Иван. Днес ще ви покажем геймплей на League of Legends. Мисля, че ще е фън геймплея и надявам се да ви хареса. Той е фън фън, ама тази кали както ми хори топ, така ще е за фън към че... Започваме добре първата игра. Да, да, страхотно, просто уникално. Ето ма една, бе. Я е пише на тази да си отива, какво ми се прави на интересна. А, пиши. Къде да отиде, бе? А, де ли на бота, бе? Където ще да ходи, не ме интересува. Чакай, чакам храсти. Ма те са на синия сяло, е. Оле, те направо, тази си я разиграват. Не мисля, че си имам голям. То усеща, то усеща. Дай го, дай го, дай му игнайт. Дадох му. Е, бах ти. Ще го вземем... Не, няма го вземем, няма. Не, никакъв шанс. Да не си пусна кобичка. Аз ли? Почвам, как си казвам. Не, не съм, бе. Чай спусна по засещу. А, че тук красавци. А, та путка не си играй. Стига си псувал, бе. Не ли те е срам да псуваш при толкова много хора? Но от тях това е интересно, чек. Това е интересно, интересно, колкото е интересно. Те са много крехки, бе. Шей. Тук е Томич. Що как ме дигна с това много? Ето го е бахти с каперника. Не, сега ще ги изкърто честно бати. Вот тука, аре бе, Ванчо! Аре бе, Ванчо! Ало, те си хилнаха, брат. Бягай, бягай, Ванчо, бягай, Ванчо, бягай! Ей, сей, не... Аха, аз знаех чак да взема човек. А, добре. Няма, ако бях тръгнал, бягаш, ще ме убият. По-хубаво взема някой с мен. Може да флашнеш, примерно, така. Паза си флаша, бе, то. Ай, паза си флаша. Чай взема бутушки. Той се утре ще ме убий, той се утре ще ме убий. Няма да ме убий, защото флашнах. Защото ударих един флаш. Ай, чакай да стоя на колата. Той да ги сплашвам. Аз идвам. Елайте тук, елайте тук. Глед, че тя както нямаш мана и кръв. Е, колкото трябва мана и кръв. Дали ви че ти дадат на кола, бе? Значи ще обрат. Че аз взема фар, бе? То. Не е, бе, това острия да е, бе. Ух! Кай нещо е, Краси? Кай нещо е? Нещо. Месото ще го отрепят на мида. А, не, няма. Много драйв така трейда. Ага.
Ах, какво прави то тука? Хайде. Кво? Аз питам, какво прави то? Спокойно, ей. Казах ти спокойно сега, значи съм му набил Игнайт, за какво трябваше да го правиш това? То аз му набих Игнайт. Е, мой Игнайт щеш да го вземи. За какво изобщо му набиваш Игнайт при положение, че... Ти мой да кажеш у мен. А, тук му тумчи. Не ми случи, а не можах. Охох, не ме са напрентили. Те май смениха местата. Да, и аз така си мисля. Ясулото отиде на, на бота. Сега ще ги... Фиша на изкърт след 6 лева, честно май на направо. Да им скачаме ли? Давай, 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 вижка. Добре, бе. Ех, мислих то да го почнем. Маната свършва. Фарма, нали? Ми ти взима кила. Е, топа, кой това е кила, това е важното. Чакай сега, сега с толкова стресираш, момчето. Спокойно си да не спрецнявай. Добре, не го бараме. Е, батинка не можах. Айде, още малко до гилотината. Айде. Е, на мен много ми трябва мое лут. Колко часа? Ами, не е много, но не е малко. Дай докато имам гилотина да го фаним до... Аз викам да фаним Катерина, защото е на повече кръв. Fuck the logic, man, да хванем Катерина, защото е на повече кръв. Не, той фиш ще го убим много бързо. Ако оставим Катерина на Фрей, тя както е повече фидната... Колко да е фидната? По-силнята ми има от мен. Повече, айте. Това е вече лута, майя, взимаш си мене нечи като първия пик. Тя сте научваме. Ела към буша. Да ги видим тези тъпи ли са или да. Тъпи са. Остеги малко да... Дай, дръж, дръж. Спокойно настигнах го. Има Игнайт от мен. И от мен имаш Игнайт. Дръж е тая. Е, оставих ти я, виж, ни пусна хулта. Ще ще мръл, той под кемани ли? О, тук бе един хубав бак назад. Ми аз викам тая кула да я... Какви сте... Ма тая иска да ма трепи ли, бе? Ма тя иска да си огажда на къл... Божечко, жена и дейте. Ай, сега пускам доджа и... Ти не можеш да ме спреш да танцувам цяла нощ.
Ну, фиш чуть это, да. Гуркички, я вот там. А, нарочно гузе това, да ми взимаш меня, не тя. Не. Бас, мръсника. Тук са, бе. Ето ги, виж ги. Ако не ми вярваш. Да, бах, не мога да стигна. Ще ги бием ли? Какво ще ги правим? Не мога да стигна. Те са много страхливи. Ако издърпам, тя сигурно ще флашне. Тя има флаш вече, сигурно. Топ, как ще флашне? Ще се помъчи да направим нещо друго. В това време ние ще изпраскаме. О, внимавай сега, че това офиси, ако ще бие. Ето, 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 бягай! А, коплето. Къде е, къде очи там? Бягай, бягай, бягай! Аз трябва да бягам, де ти може да не бягаш. Ей, бах, тако! Аз какво ти казах? Ей, таман, пусах да го убия, брат, с гилтията! Ааа! Аз го убих, бе! Ти го убия, аз ще го убия, май, ама. Е? И много е бърз то, много. Спаси си кожичките. Ще му убие кулата, майка. Мисля, че Акалето идва. И е време да се баквам, да се тръгвам. Защото ще ме вземе на една кръвчица съм. Ето я, аз какво казах? Я заблуждай малко храстици там. Видяма! Видяма! Видяма, видяма, край, взема, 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 взема. Не, не те взема, дръжи още малко някъде. Зали своя си идвам. О, браво, браво, браво наш тъмче. Браво наш тъмче, браво. Дръж тия тая, фане тия. Ей, за малко бе, за малко бе. За малко бе, чек да... А, фис, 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 фис. О, изе то, изе то. Пази, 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 пази входа, пази тук храста буша. На колко кръвта? На много са. Ай, бягай, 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 ще те взема. Аз съм на кулата и си да. О, так от камана баефината. А, какво празо и защо не се баквам, бе? Кой е фейнат? Една... Добре бе, майна сега. Ти, тя не е трандамер, пето те... А, на, нашия трандамер. Чак, чак ти офър. Те не мога ги взема дефно. Направя едно тринити, майя, какво ще кажеш. Оле, те са ръшнали. Оле, Ванка, трябва да им намида. А я от тук да ги взема пред тези двата. Не, не, трябва да им намида, защото... И доставим да ръшнат колата, така ли? Не, ще ръшнат пък на мида, сеща са. Те са едно в едно там, май. Аре, убивайте, е, ела тук, аз ще държа. Оф, те миони. Ето я, избяга. Е, спокойно е трандамер, няма как да я вземиш. Не са пани, не са пани. Аре, идваш ли? Идвам. Само да взема миния нити. Какви миния? Ми тук има нещо. Нали знаеш, аз съм малко се задоволявам. Само направо ги скачам, им скачаме. Дръж ги алка поне. Дръж ги, че идвам. Да, да ги дъги танка, да, да. Миш. Ти от ли си, бе? Добре, как дръж ги, ето, тук съм. Просто да не се оплашат от мен, разбираш ли? Не в буша, в буша, в буша. А, кой е в двата? Ма, в двата, в трити, в петя. Аре, двай де. Браво. Е, майка му, дебо ти топ. Къде скачаш сега? Къде скачаш? Един, не стига, че си оставих линия, майна ми и друг искаш да ми вземеш. Не, ако си бях по-малко по-друго, другия. Внимавай, че така ти... Кадето! Флаш имаш ли? Флаш имаш ли? Не, нямам. А, тази путка много мазна. Кога се фиднала толкова с много? А, тя не се е фиднала просто... А, че, тома на възбара. А, Кадето идва за мен и усещам я, обаче няма да изстане игричката.
Тя къде беше калито проначално? Ами, беше, тя идваше от... не знам къде, откъде, не знам. Мисля, че от Мида идваше. Еладе, еладе, Содорано. Дръжи ме, краси. Ти взям уши, тя не можеш, му уби, бати. Аз нали ще дойда? Ми ще изчакам тука. Мини, мини отдолу, отдолу е от тука. Ето я. Дръжа, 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 дръжа. Ето, храна още. Ти ще му храниш. Нашата кали добър стат 0 от 5, да, харесва ми. 5 от 3, добре, Ванка, добре се представя. Я са от фида. Добре, май, защо трябва да има такива големи, тъпи, нещастни, смотани фидри? Това е ми хавато, не мога да разбира. Да сега майма чакат храста и се дразна така. Нямам да лажа. Ще дойда. А, ето ги, ето ги, ето ги. Бре, къде ма чака? Ей, не мога фан, то е. Много бърз, бе. Ей, бе, си бяха. Еми ти бутушките не си купил. Мисля, дай да към... Купих си, е, байхой. Да, добре, купил си. Чакай да видя. Да, купил си. Я мисля да ида към бота, защото гледам, че там нещо не се справят, макар че съм да меря 5 кило. Да ги науча на обноски. Не, аз ставим това нещо. Йосул от колко кило е 3 от 2? Аре, скачай ти, бе, тъпаци. О, ма той изети, той е тук. О, тук трябва да флашкам вече и да пускам от. Ух, такова. Ще има фанаха. Добре, бе, майна. Що не ми казвате, че изете тук, бе? Яш ма, тушко. Я ще пие ти, Иванката черпи. Чекак. Ей, сега ще един бота. Ако не ги изсел, честика. Що взе същия стат като моя? Ауей, кой го фейдва така тот? Аш, това не ми харесва. Ауей, трандамер. Ей, скъпа някак, чай да я да взема фарма, че ма дразни. Обаче като ме види бяга, не знам що. А, катерината остана на малко. Ама взе че я спаси. А, не, не можа. Ама ще убие трендамера. Че сега взе тако не го изни стъпана. Их те миньони. Бягай, че... Там ми харесва как са наредили. Ама не ми харесва, че са трима човека. Идват за мен. Къде са? Ето тук някак. Ето виж го къде е фейс. Чай да... Чай да взема миняни. Къде отиваш сега? Що по дяволите се връщаш? Защото взет беше някъде там и са. А калито, затова отиди там. Ти мислиш ли, че го вземиш? Как двама на един? Е, те ма видяха майнат. Тука имат лорд. Чакай да происходят. Колко са там? Кажи ми. Те избягаха всички. Горе е солд. О, ето ти... Двама на двама? Ми да, ще ги издем, що е солд, то 3 от 2. Да че ще си? Фар, моля, 111 фар. Това момче ми харесва. Дръж го. Дръж го. И таковато. О, това не ми харесва това. Отко, отко, и защо? Не, видях ми. Докато беше баничката, още топва. А така, само топли баници раздаваш на баничарницата и това и няма да се плаши. Ама тя бая силна тава, човек. Коя е? Ими, а калито от тях на бой. Тя са пиква, бе, брат.
Еми 6 кила е, не е много силна. Не е много силна, ама взето е много фиднат. И не дей му скача, защото ще ти разточи гърбината. Той се насрат на човекът. Той се насрат, да бе. Там ми хареса битката, едно в едно. О, взета и той. Ай, тук. О, трима. Четирима! А, човек, това е сигурна смърт, ама он го взима едно в едно. Ама така, четиринката. Ей, как я взех аз, бе, бати, късмет? Това по късмет го направи, сериозно. Ето го взето е. Ух, долу това. Идвам. Ама докато дойда може да е свършил, да, ще е свършил. Их, ако има хута, ще чак да го убия, брат, ако ще вяра. Ама аз сега ще го убия. Ей, добре, бе! Аре, ма, наша... Оле, оле, нашата Акали ще умре! Ах, добре. Та игра ще е доста трудна. Че е допълен на сигара. Гори. Фу, бе, майна, бе, дей, нищо ни дефенсват те. Големи стъпаци, честно, майна. Е, той ясо, откъде отида да умира сега като... Виж го колко е тъп, майна, бе. Кой е? А, не, той има наши там, ама те бягат като мишки, мая. И ти ли, ти ли си бил умрял, бе? Да. Така ли бях на малко кръв, мая, ще да изнесе често към ще да скрита, брат. Давай, бой. Ако бой, аз не мога го гепа, той не само да го гепа. Ей! Та е много мазно, мая, честно. В последния момент, ей. Що взе цяла конида да му навра главата в кинефото на... Аз ще пушна малко топ. О, той е пушнато, аз косо мъчи. Пушни го още един път. Зошто на кола? Да. Той много ще им стане. Сега му гледани ми дойда целият тим. Тогава става лошо. Не спреси. Ще умреш, кола. Е, да, кола толкова. Да не сме за едно умиране. Чех така, сложи един върт да ни дой някой. Е! А, те си чуки сама една. О. Стига, бе, още един път ли ще ме излизат тези двамата, бе, бахтите, паците, две в едно, ма една. А, Физа идва. Мале, толкова фана едно в едно, честно. Ще го изравна с земята. Ще го изравна. А кой Сурендър, бе? Те тъпи ли са, бе, бати? Иван, какво ще направим? А, брат! Кво? Гледай, долу нашите умират, майна, бе. Кво направи, че са двама? Нещо ми се не нрави тая игра, честно да ти кажа, мисля, че е дефит. То загубихме концентрация. Не е дефит, ако не губим концентрация. Да, бе, изобщо не е дефит. Така ли си? А кой дай то с рендера? Кой така бързо се предава в началото? Охо. Не. То взето, ако ми беше паднал на повече кръв, като съм чая го издана чести кам, брат. Тя му търсят колко ли ти, знаеш къде? Чак, е тука. Е в тази страна джунглата. Това че много се раздели. Те то бая се развършава, това е. Гледай, никой не ги пази, Ванката отива, мята банички, умира. Ти ми кога да правят, двама са човек? Кво става с Ванката? Нашия трансмери, той иска да взима килови, ама... Нещо. Охо, айде. Долу простах пълен, майна. Бахчи. Гете, майна, как мога да ръжда ти хибитора, е? Ей, мърши. Е, с вам раз да играя така, байда, с който би спай, често. Сега заедко долу ще ги опресичките.
Аре, кръси добъл! Добъл! Ама няма добъл. Що ме изкърти? То ме изкърти, брат! ОМГ! Кво стана, бе, човек? Пах ти изродите, мая. Не, не, трябва, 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 трябва нещо да... Мисля, че трябва да запаля една цигара. Аз спаля в момента. Макар че отдей пуши. Трябва да запаля една цигара. Костатка. Скоро трябва да си я направя, след това да си я запаля. Сега гледай как ще взеш има на бар от някъде. О, о, това е сигурно смърт, майкото си е там. Само как ли да ни дойде? Зе, дали ще го набараме на фенове? Зе да... А! Аз пък нямам гилотина, май не си чуя какво ста. Умря ли? Да. Не си бе. А не съм умрял, ама не мога го барам. Не си пък си. Да, не си бе, не съм, ама не мога го барам. Сто съм залисан, брат. Глей! Боги е фанове, те ма забавят двамата, бе. Мъча се да направят някаква схема. Накарито пушна ми, да. Е, сега тоя педераси аз ще му правя. Ето ги тримата педераси, бе. А, човек! Ти разбираш ли, че Фиси взе ще ги направя двамата, ама... Те избягаха, двамата са умол, ой не пуска, хули ще рани. И он е накрай, Йосу дойде. Това писо му ви. Майко, пълен дефит. Ми пълен май. Сега, движи само с мен, Краси. Аз пък да взема това оръжие красиво. Да, да, сега ще ви бъл майката след риска. Майка ти ще бъл гнуста, бе! Ай, сега гледай! Чакай, не те умира, бе, човек, ще умря! Чакай, аз да дойда тогава и да... Оле, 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 оле. Той педала като пусна доджа и ми бяга, майна. Много ряд, много... Абе, къв това навик шибан от мен, много да го пускам, майна, много рано. Помогни, братле, тук, ние тим ли сме късми? А, тук сега ще мятаме гилоти, няма моите момчета. Айди, моите момчета, бягай, мърша. А? Той клип няма да се качва, дали? Се качва ти от се. Ти от се. О, Ванка, няма. Няма се предаваме. Продължаваме да предаваме. No surrender. Никога. Forever fight. Ако ще пада би да пада би, беше бай да. Ясулото е тоя път, че го изям чести към, брат. Ясулото е тоя път. Чакай, тоя път яш да ти късна един хил. Чакай, ти пък бахти сме очагата. Краси, помагам колкото мога, братле! Гилотини, милотини, фърлям така. Що ли не си избягах аз като първия пич, ма? Ей, банята, мама, умри, ма! Умри, ма! И от окалито умря. Те сега, ако ни на обед пана. Ето го тъпия Традаберо, е! Ето го къв е просто, е, брат! Виж го, е! Пах ти тъпака, майна! А то бил много добър, а? А де е бъкопелето? Затова ли искаш да играеш с този герой две игри? Айде, дай! Къде отиди то? Да сра са, аз еда са да сра, педераса го скапа. Чакаш да оправя колата. Че тук не ми хареса как се е положението. Добре, не ми хареса както и цялата игра, клопич ми. Нещо наше са пълни бокуци, лайна, купчена лайна. То сега ще избяга. Каре, мишка в хубав фарим вас. Ти имаш, дали? Гуджо, а сега ще се взема да бото. Не бе, брат, моля те. Чули бе? А няма, че го взема, е само... Честно, няма, че го взема, искам просто ако има някой да взема кила. Да умреш, ако го вземиш. Добре. Що го биш, бе? Ой, това е на ауто атака, какво направя? Натисни С. Ако то натиснате. Аре, няма ми да ходим с тима навсякъде, да и долу.
Are ce ești ata? Au te sprili bărombă? Fă, gust, gust, să așa ne-i băt. Zvazilin li bez vazilin. Are zvai tamă, crăsi. Idvam, idvam, tu să mi-i spriți, ni să poși, ni să trăhoi. Se afârle cot, mă, ești tvoi. Copile, nești să nu o să abici cu gata igram, a? A, mai, cât e șei, bă. Nești nu o să abici cu gata, bă, ce tvoră. A, cetiri văsii, no team lurk, nu, pe, как? О, Афка, той с садна момчето. О, добре, добре, така ми харесва. Кой се садна, бе? Есо от... От наше ли? Не, бе. О, това е хубаво, това е хубаво. Добре, ще ми го вземиш. Е, оня ти го пуснах, той няма ти го пуска. Ти вече обря. Ти за мен си мъртъв. Ти си мъртъв за мен. Ай, кой дава тези сърендъри, бе? Те не разбираш, че в нашата фирма няма сърендър. Що, зет, бай да... Не божах да го стъда, да деча да го изкърта парата. О, фищо, фищо, съжалявам, ще трябва тя за фищо. Та, кари толкова умре сега, я признавам. Шт, ни дай бягай, фис! Откъм ай, сега ще пресекуй мишчинята, пресрещна ли моето момче? А карито долу ръжка. А сега ще само се оправя тук с физ. Гледай го, то ми играе зигзаг, бе. А как чураш и турията, бе? Бабо, дай, бе, като някоя бавачка трябва да съм и всички ти лири да върва. И заради това обира, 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 бе, връща, бе, бе! Че тогава са бакваме, дедо? Да, бакни са. Е, тая Катерина, не ми дай са бакна, дай, бе, курвата. А, зедай, той е, ръшнаха и на мида, батинка. А, майка че, ба, не си голям, а. Ами, кво да им скачам сега, те ще ма издънат майна? За теб, за теб! Е, кво зад мен, тя ма изкърчета! Бах ти изверга майна. Ай, няма брат, дефит, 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 дефит. Че, те искам един последен кил да направам! Аре, под кимани. Така го направи, че се разката. Той сега ще го вземе с мен. Направо се скърши. Дей, бе, путки ти. Аре, кефете са, майка ви, дей, бе. Но пишката ни ви стане ни 100 години. Хе-хе-хе, та беше долно. Мака, нещо да кажеш за чао на зрителя ти. Че това беше бахтите по тегра. Е, нещо друго. Беше хубава игра. Ако ми вика гъгъ, да го изпричитам гъзъл. Кой? А, е, така ми викат гъгъта, това беше бахти шишнията, честно. Изобщо не ми хареса. Добре, аз искам да им кажа нещо. Долно ви хареса клипчето, макар че е дефит. Мисля, че... се представих добре и мой отборник също и ако ви хареса лайкнете го и чао за сега.